Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в канала на Laptop BG. За поредна седмица с Симо си говорим за тунинговане не на автомобили, а на лаптопи. И тук при мен имаме един MSI. Какъв е този MSI, Симо? MSI Sword 16. Окей, с какво? С i7 14700HX с 4070K и стандартно с 1 терабайт SSD и от 16 RAM нагоре. Конкретно този е с 16. Сравнително мощна машинка имаме тук. Какъв му е дисплея? Понеже 16, предполагам 16-инчов трябва да бъде, но може би геймерите ги интересува повече колко херца е refresh rate, каква резолюция. Тук ние с Боби си говорихме за InnoLux модела, който се оказа много сполучлив и се използва от Acer. Използва се и от MSI, абсолютно същия екрана, какъвто е и в Predator, 240 Hz, 1600p резолюция. IPS с пълно покритие на sRGB и DCI-P3 гамата, т.е. много цветове, много пъстра картина, много красива и изпипана. Като точност Delta E-то е 1,7. В случая нормални са такива малки девиации, дори въпреки че панелът е един и същи. Така че пак, както беше на Acer, около 2, т.е. води се, че е подходящ за професионална работа, но с нашите профили, които са част от тунинг пакета за тунингованата конфигурация на този MSI, стойността на Delta E става около 1. Тоест стойности под 1 са неразличими за човешкото око, или иначе казано, цветовете, които виждате на екрана, са неразличими от реалните за обикновен човек. Преди продължим с тунинга, искам да те питам за плюсове и минуси. Даже ако искаш да започнем направо с минусите на този лаптоп първо. Веднага казвам, първото нещо, което ни направи впечатление, когато го извадихме от кутията, е, въпреки че цената му е около 4000 лева, мисля, че е точно толкова на тази конфигурация, не очаквахме да е изцяло пластмасов. Изглежда, че капакът е метален и даже и леко добре са го направили да изглежда метален, но не е. Даже и леко на допир го докарва, обаче всъщност си е абсолютно изцяло пластмасова машина. Това леко ни изненада, имайки предвид, че за двойно по-ниска цена има машини с метален капак. Така че определено това бих казал, че е един от минусите на този компютър. Също е малко тежичък. Може да изпишем някъде теглото. Друго нещо като минуси, след тестовете, което ни направи впечатление, е, че процесора не успява да достигне особено висок power limit в сравнение с конкурентите си. Тоест, казано с прости думи, не е съвсем подходящ за работа. За гейминг е много добър наистина, но за тежка изчислителна работа не е толкова. Добре, а плюсовете? Плюсовете, има си също плюсове, не малко. Въпреки че видеокартата се води 115 ватова, това беше едно от другите неща, които могат да изненадат потребителите, защото в този клас почти всички 4070 са 140 вата, тук е 115, обаче производителността напълно си достига тази на 140 ватовите 4070, така че нямаме драма в това отношение. Други плюсове, които можем да отличим, е клавиатурата, която е доста удобна, има 24 RGB зони, също и тракпадът е така комфортен за работа. Аудиото също ни хареса много, аудиото е качествено. Добре, и сега след като коментирахме плюсове и минуси, сигурно съм, че има и още, хората могат да ги разгледат в цялото ревю на сайта на Laptop Media. Можем да поговорим вече и за тунинга на този лаптоп. Дочух, че тук имаме още един световен рекорд. Това вярно ли е? Да, точно както се случи и с Acer Predator. И двата лаптопа успяхме да вземем от тях максимума, прескачайки границата от 25 000 точки в Outlife Extreme. Така че с малко, но да, и това също е световен рекорд в 3D Mark. Като отбелязваме, че става въпрос за всички конфигурации, които са с този процесор и видеокарта, т.е. с 4070 и с 14700HX. Без значение кой модел лаптоп. Да, без значение кой модел, всички марки. Също е доста готино, че хората получават един такъв цял пакет и лаптоп, който е рекордьор. Лаптоп, който наистина дава много добра производителност. Да, естествено, различните бройки лаптопи могат до различен лимит да се изцедят,
но все пак много се радвам, че поредният, който чупи рекорди в 3D Mark, сигурно седиме най-отгоре там постоянно, нямам идея. Но да, имаме и също така много подобрение в дисплея, комбинацията на този перформанс с качествени цветове, точни цветове, означава, че хората могат и да свършат някаква работа, освен да цъкат игри, без да се притесняват, че особено, например, на това видео, ако решим да го правим на Sword, цветовете, нали, няма да изглеждат така, както трябва да изглеждат. Могат да се пипнат както си трябва, поне в моята работа това нещо ме интересува. Но давай да отидем и към процентите. Искам да ми кажеш по-скоро като проценти Sword как се представя, защото може би синтетичните бенчмаркове не говорят нищо конкретно на хората. Като проценти скокът е 7%, което е едно така добро постижение, имайки предвид, че говорим за висок клас видеокарта, като 4070-ката. Тоест само 7% е разликата между нормален Sword и световен рекорд, който показва, нали, с мощния хардуер, че не можем чак толкова много да бутаме нагоре перформанса. Да, те са опитали да вземат максимума, разбира се, доколкото е възможно и самите MSI, но тези 7% всъщност са съвсем нелошо постижение, така че сме доволни в това отношение. Особено имайки преди, че както каза и ти е един доста по-голям пакет тунингования лаптоп с апгрейд в видеокартата и с не само, но и в екрана и в SSD-то, което още не сме споменали всъщност. При него имаме един много голям скок. При SSD-то? Да. И той е 4-кратен при скоростта на последователно четене и 3-кратен при скоростта на последователен запис. Тоест, тунингованата версия на този Sword има 14 ГБ в секунда последователно четене, скорост на SSD-тата и 12 на запис. Това се отразява много при работа с големи файлове, като копиране на големи файлове или в твоята сфера работа с големи видеа, които са с висока резолюция и искаш бързо да скролираш през таймлайна, за да видиш определена позиция. Там RAID конфигурацията, която правим ние, е много полезна. Ами супер, и с това си му предлагам да завършим това видео на този MSI Sword 16. Отново световен рекорд, отново един уникален пакет, апгрейднат, тунингован, който хората естествено могат да си вземат от Laptop.bg. Ще оставим линк отдолу в описанието за него. Ако случайно сте пропуснали миналото видео, в което също имаше световен рекорд на Acer Predator Helios Neo 16, можете да го цъкнете ето тук между мен и Симо да го изгледате и ще се видим следващия път. Чао!